Василена Гръбчева работи и по друга тема и сега е пред Земеделското министерство, където след малко ще има протест на производителите на биохрани. Според тях промени в нормативните актове и закони ги обричат на фалити и затваряне. Стигат до там, че според тях биоземеделието в България ще бъде изцяло унищожено. Васи, добро утро! Добро утро! Оставка на министъра на земеделието и храните, цялостна промяна на нормативната уредба. Това само част от исканията на биопроизводителите, които днес тук ще протестират. При мен са част от тях. Както тук има и представители на министерството, заместник министър Вергиния Кръстева и господин Карабелев, българско биопроизводство. Първо обаче към протестиращите. Защо протестирате и какви са проблемите, които според вас ще унищожат вашия бизнес? Проблемите са преди всичко в един обрат, който се получи в политиката на Министерство на земеделието в последните 6 месеца. Започна едно изключително рестриктивно отношение към българските биопроизводители. Прие се една нормативна база, която поставя в риск всеки един биоземеделец и биопроизводител. По какъв начин? Ами, прие се една наредба, в която примерно по 60 възможни причини а всеки човек може да загуби сертификата си директно. При 30 страници с нарушения, срещу 60 от тях стои отнемане на сертификат. Приеха се глоби и санкции в един закон, който сериозно натоварва и поставя в риск бизнес. Приеха се изисквания непосилни за фермерите да плащат сами проби и анализи, такива каквито не се изискват никъде по света. И в последните 6 месеца сме свидетели как постепенно млади, нови биоземеделци искат да се откажат от бизнеса и не могат да продължат да се занимават с това. Тази наредба поставя в шах всеки един от нас и в риск всеки един момент да си загубим бизнес. Госпожо Кръстева, защо са тези промени? Говорят за така наречената наредба 5. Защо са направени промените в тази наредба? Виждате, че биопроизводителите се притесняват от нея. Да, добро утро. Първо да кажа. Промените са продиктувани основно от препоръки от различни одитиращи институции, препоръки от доклади на Европейска сметна палата, Европейска комисия, Българска сметна палата. Подчертавам, че те са в съответствие с европейското законодателство. Това са промените от края на миналата година. След комуникация с заинтересованите страни и с представителите на биопроизводителите, направихме многократни срещи и сме предвидили нови текстове в Наредба 5, която е качена на 4 април за 14-дневно обсъждане, стандартното е едномесечно. Тук сме заложили по-кратък срок, именно заради обществения интерес. С тези изменения се предвижда малко по-облегчен режим по отношение на отнемане на сертификата. Тоест, вие сте потърсили тяхното мнение при изготвянето на тази наредба? Друго, което искам да попитам госпожа Кръстева, което току-що каза, че това е вследствие на одитите на двата одиторски доклада. Обаче в одиторските доклади пише следното. Там трябва да има санкции и съответно взети мерки срещу контролиращите органи, срещу са в самото Министерство на земеделието и в Държавен фонд земеделие. В момента наредбата е разписана единствено с санкции и рестрикции само към земеделските производители, към които няма забележки. Защо? Как бихте отговорили, господин Карабелев? Наредбата всъщност предвижда всяко нарушение, без значение около участника по веригата, да има съответната санкция. Така че обхваща всички участници в системата за контрол. И контролиращите лица, и оператори. Нашите усилия в момента са насочени към подобряване дейността на контролиращите лица. На контролиращите лица. Аз ви питам, все пак говорим за крайния потребител, хората, които в момента ни гледат. Как това ще засегне тях по вашите думи? Точно към тях бих искала да се обърна, защото ние сме единствените производители, които произвеждаме чиста и здравословна храна, без пестициди, без химически торове, без генно модифицирани организми. Ние сме представители на малките, на средните фамилните ферми и на нас ни е обидно, че тютюнопроизводителите, срещу които не искам да кажа нещо лошо, ще получат едни пари, защото някаква фирма им били дължали. Ние все още не сме си получили парите. Искам да призова хората, които
вече внимават какво слагат на трапезата си. Да ви подкрепят. Децата си, да дойдат в 11 часа да ни подкрепят и да участват в нашия протест. Добре, вие готови ли сте на допълнителен диалог с биопроизводителите? Ние винаги сме готови на допълнителен диалог. Смятам, че и до момента има такъв диалог. Резултатите, както казах, са отразени в наредбата, с което се удовлетворяват исканията за бързите промени в наредбата, след което сме си говорили на срещи с представителите за една по-широка работна група, в която да се изчистят и други текстове, които ги смущават. Но за момента сме се обединили около това, че правим спешни промени. Тук протестиращите казват, че диалог няма. Докъде ще стигне вашия протест за финал, да кажете? Докъде ще стигне вашия протест? Всичко казва това изречение, че първо излиза една наредба, а после се комуникира с бизнеса, за да си види тази наредба как ще повлияе върху него. 6 месеца ние употребихме страшно много време, средства, усилия и нерви, за да доказваме, че това не работи и че то всъщност не кореспондира нито с европейските регламенти, нито с европейските изисквания, че бизнесът е поставен до стената, че всеки от нас работи в страх дали няма да загуби сертификата си и да плаща огромни глоби и санкции. И днес вече ние искаме някой да поеме отговорност за това, в което бизнесът беше вкаран. След излизането на тази наредба беше прекратен лиценза, всъщност неподновен, на две големи сертифициращи компании, заради което 900 биопроизводители останаха без контролиращо лице и трябваше да сменят изключително бързо своите контролиращи лица. За тях това е огромен стрес, огромна загуба. И огромен разход, вероятно. Да. Благодаря ви много, тъй като времето ни притиска. Протестът е днес тук в 11 до 12.30, след което протестиращите ще се насочат към Министерски съвет. Благодарим ти много, Васи. Вижте с какво продължаваме след малко.